хеликоптера как е минал от тук. Защото няма откъде да мине. Как ми го видях? Абе, тук споменаха вчера сутринта един. Спомена, че не разбрах кога, защото аз някой път не гледам, само слушам. Има, вика, много летища зарезани, може би има предвид и това тук до нас, които може да се използва за карго летища, да не за товарни полети. Та да го зарадвам Люси, ако вземат верно да правят тия големи сайти, къде бръмчат и ако има да ни бръмчат тук. Ако я бръмча да бъдат по машина, и крепо. Че като гледам тук около София, това е летището, най-близкото. А и не е малко. Те салют, май. Пара бине ка ай активитати на сега. Пъртим да се покатарие. Така, значи почиствах стаята да ви кажа и се чуда кое да изхвървам. Май трябва всичко да изхвърва, за да се чири малко въздух, въздух. Един японец съвсем, че ми е изпратил една картичка и човека в една празна стая, няма абсолютно нищо, само един стол. И фотото е черно-бело и е седнал японец на стола. Е, това е решението за да си жив и здрав. Да нема нищо в стаята. Ти е карфон. Това е положението. Драги ми, товарищи и товарищутки. Товарищутки. Сигнали, ако видите от Гърция, няма. Нямам и чунка, за какво да има това на тебе толкова много работи, бе, какво ти трябва? Това да да лупам. Абе да съм из ръка тук, бе. Знаеш ли, в една кутия кондензатори променливи, бобини, съпротивление. Е, сега свалих това радиото. Чакай да спра звука. РТ-то го свалих. Служил съм го там. Но изнесах тук някои работи. Едно радио има тук, ти го видя лампо, което много ме кефи. Бе да не изведат поганците от парламента, да не ми изведат това. Бобинич. Отглад. И намажи го леко отстрани по ръбовете с нафта да им мерише и нема да го върнат. Бегат. А, виж това, може трябва да видим. Той зет ми кара на нафта. Тук капе му колата, кара му се всеки ден. Той я премести по там по цялата улица. Тия мошенници къде асфалтираха. Два квадрата, това 2 метра широчина. Представи си дълга улица с това. Чудо и приказ. Ева, минаха 7 години и тя вече почва да се руши. От макаси евентуални селанта по сигурна. Ими, това е положението. Като японец. Една стая, едно столче и толкова. Знаеш колко готино, бе? Трябва да ти я покажа тази картичка. Даже тук е някъде и инициала си написа човека. А дали не беше същия? Не, он я беше друг. Дето си я направил сам усилвател, мощен, един киловат. Лан киловат, един съндък голем. Копчета, вижда се, че той си го е правил, ама все пак го е поизпипал, бе. Е, да падат така е, като се замисли човека. Помниш ли на Дамяно?